края на следващата седмица ще бъде даден старт на 31-то Рали Албена, пореден кръг от Европейския шампионат с най-високия коефициент на трудност 20. Както винаги интересът е много голям, спокойно мога да кажа, че тази година конкуренцията е сериозна. Заявки за участие са изпратили 76 екипажа, между които 10 автомобила ВРЦ. С номер 1 ще стартира трикратният победител на Албена и трикратен европейски шампион Ерико Бертоне с Форд. С номер 2 ще видим Бруно Тири с заводски Ситроен Ксара Кикар. С номер 3 братята Попови с Тойота. Номер 4 Аркан Каза с Турция с Убаро. Номер 5 нашия шампион Радослав Козаков Форд. Номер 6 Ангрот Дания Тойота. Номер 7 Руснака Успенски с Убаро. Номер 8 една от най-бързите жени Изолде Холдерайт с Тойота. Тя се състезава за един от добрите италиански тимове Грифона Е, свободен от добре познати у нас Фабрицио Табатон. Номер 9 ще видим поляка Кузай също с Тойота. С 10 ще стартират братята Царски с Форд. 11 Тихомир Златков Форд. 12 Димитър Илиев Пежо 306 Макси. И 14 още един италянец Байта с Тойота. Тези пилоти ще направят Рали Албена едно от най-силните от 30-годишната му история. Старта е в петък в 16 часа 43 минути. Първият ден включва 6 изпитания за скорост. Финала е в Шумен малко след 20. Вторият етап започва в събота в 7 сутринта. Предстоят нови 12 скоростни отсечки, като финал е отново в Шумен около 17.30. В неделя участниците поемат по обратния път към Албена. Първият скоростен пробег от общо 10 е в 7 часа и 14 минути край Преслав. Последния Виница е в 15 часа 51 минути. Час по-късно ще бъде известно името на победителя. Дължината на състезанието е 1051 км, от които 270 скоростни. Ще успее ли Бертоне да повтори успеха си от миналата година или ще имаме нов победител, защо не Изолде Холдерайт, за първи път жена? Отговор на тези въпроси ще получите в неделя, 21 май, около 17.30.